Здравейте пак от мен. Аз се наложи да замествам Енцо Фавуино, който не може да бъде днес с нас, но той беше така добър да ни изпрати презентацията си, която е преведена на български, така че ще видите всичко, което той има да ви каже. Надявам се да... За съжаление, не съм толкова, може би, убедителен като него, но се надявам да успея да предада неговите основни послания. Фокуса на презентацията е всъщност по какъв начин нашата инфраструктура може да бъде гъвкава и всъщност ние какво можем да направим, ако се стремим към тези прословути нулеви отпадъци. И в крайна сметка, както вие всички знаете, една от основната цел е да намалиме депонирането. Каква е стратегията, която би могла да ни доведе до там, наречена мостова стратегия, и какво е, и всъщност какво е това нещо, което прави една система гъвкава? Накратко, нулевите отпадъци, защо е стратегия, която ние защитаваме? Защото тя предлага от една страна краткосрочни резултати, бързо, чрез въвеждане на разделно събиране от врата на врата, видяхте, на здраве, много бързо може да постигнем намаляване на количествата, които отиват за депониране. Това е краткосрочното. Но дългосрочното е свързано с това, което всъщност имаш като инфраструктура, но и като възможностите за оптимизация поради своята гъвкавост. Пакетът на Европейската комисия за кръгова икономика през 2014 имаше подзаглавие нулеви отпадъци, програма за нулеви отпадъци на Европа. Това беше пакета на Поточни, който между другото беше много по-амбициозен от пакета на комисията сега. Междувременно има програми, които се движат от международната мрежа за нулеви отпадъци, които позволяват сертифицирането вече на такива общини, които върват в посока нулеви отпадъци, освен сертифицирането, помощ за тези общини, като, нали, ключовата задача, която им се помага, е как да се минимизира депонирането. И съвсем накратко, стратегията се основава на 4-те R, или на български са намали, ползвай, повторно, рециклира, и най-важното, което е едно от нещата, аспектите, които когато говорим за дълготрайно, т.е. за ефекти в дългосрочни ефекти, е всъщност натиска върху производителите да променят дизайна на своите продукти. Основната програма, разбира се, събиране при източника, няма вече анонимни контейнери, това е много важно. Свързване на това, което правите на местно ниво, с отговорността, която имат хората към изхвърлянето на отпадъци, към плащането на такса смет, т.е. много повече работа с местната общност. Разбира се, един елемент би могъл да бъде плащай колкото изхвърляш, за да може да допълнително се стимулират генераторите на отпадъци, но от друга страна и да има справедливост прямо това кой каква услуга ползва и какво плаща. Много важно, което Евгения спомена в началото, в нейната презентация, проверка на остатъчните отпадъци поради две причини. Първата, тази проверка дава възможност за да си оптимизирате собствената система за разделно събиране, защото тя винаги е във ваши ръце в общи линии и може да бъде гъвкава. И в зависимост от това, което намирате в отпадъците, може да прецените по какъв начин да си организирате събирането. И второто нещо е, нали, обратната връзка към производителите, какво може да се случва с продуктите им. Примерът, който не позволих на Жени да ви представи, защото Енцо е включил в неговата презентация като италианец, така или иначе, е от капанори, които започнаха много рано въвеждайки стратегия нулеви отпадъци. Те, разглеждайки какво остава накрая след доброто разделно събиране, всъщност виждат, че започват много продукти да се появяват, които не могат да бъдат рециклирани. Единият такъв продукт е капсулите на лаваца, които стават все по-популярни в България. Но в България стават популярни тези капсули, които вече се отхвърлят в Италия. Защо? Защото в капанори са се свързали с компанията майка и са казали, вижте какво има в нашия буклук, това не може да се рециклира. И след като са имали дълго време разговори, всъщност лаваца започва да въвежда капсули, които могат да бъдат рециклирани, дори има и повторна употреба на някои от тях. Тоест правят редизайн, преправяне на своите продукти. И прословутата фраза на Енцо, заради която той е много известен сред хората, работещи по нулевите отпадъци. Нулевите отпадъци в крайна сметка е един път, а не конкретната цел, която сме си поставили. Защото
Важното е какво правим и към какво и какви мерки предприемем, а не толкова към какво сме се фокусирали накрая. Важна е целта, но е важно всичко, докато стигнеш до нея. Набързо минавам през Капанорик. Вие видяхте този слайд при Евгения, но искам само да покажа точно кога. 2008 година се въвежда от врата на врата и виждате, веднага започва добри резултати. Още в следващата година има намаляване с близо 100 кг на изхвърлените отпадъци. През 2011 година се въвежда и такса върху количество и виждате как прогресивно се стига, това са данни от 2013, но по-новите данни са още по-актуални. В крайна сметка в Капанори имат под 100 кг на човек, които отиват на депо. Много под 100 кг. Значи 100 кг е 2013, сега сме 2017 и те са много, много, много напред. Моля? Да, на човек. Това е на човек. 100 кг на човек. При положение, че генерацията е близо 400 кг, 420 кг, съпоставиме всъщност с София, около 450 по официални данни. Тоест, това, което постигат те, е много под 100 кг, ние депонираме много повече. Въпросът, кое е важното да гледаме? Тонажа или процентите? Ето ви две държави, Дания в ваше ляво и Полша. Ако гледаме проценти, виждаме, че 50% почти в Дания се малко повече, т.е. 45% се рециклира и компостира, малко над 50% се депонира, но всъщност тук не е депонирането, това е обезвреждането, което при тях е изгаряне. И за това процентът е така. И виждате тук пък Полша. Полша пак има много по-голямо депониране и много по-малко рециклиране и компостиране. Това е в проценти. Обаче, като видим според тоновете, тонажа, какво излиза? Кой е по-добрия в случая? Виждате, че Полша всъщност изхвърля два пъти по-малко отпадъци и всъщност нейното депониране на човек е много по-малко, отколкото в Дания. С тяхната стратегия, която е 50-60% изгаряне през всичките тези години с много малко рециклиране. Така че е много важно да гледаме не само процентите, но и това, което изхвърляме като количество, като тонаж, което отива накрая. И какво правим с остатъчните материали, отпадъци? Всички знаете, директивата за депониране много ясно казва, че трябва да се намаляват биоразградимите отпадъци, които отиват в депо. Оказва също, че един от начините е за това е разделното събиране, решаващо. Финансовата отговорност, която е в директивата, знаете, 30 годишна финансова отговорност и това, като вие в хора от общините, много добре знаете какво и за това е всъщност трудността, която как да изпълняваме законовите изисквания, след като имаме и такива отговорности. И задължителното предварително преработване на отпадъците преди депониране. Това са основните елементи. Въпросът тогава, решение ли е да горим? Еми ето ви едно сравнение. Дания, например, но това може да бъде и Бреша в Италия, които произвеждат 700 кг на жител годишно. Рециклира около 40%, както видяхме преди това, значи на тях им остават 420 кг остатъчни отпадъци, които биват изгарани и какво се получава? Освен остават ни поне 25% шлаки, пепели, които са близо 105 кг на жител годишно и най-малка част от тези отпадъци всъщност са опасни, които изискват допълнително третиране, скъпо и въобще създават много допълнителни грижи. Обаче, ако вземем една друга община, която всъщност не изгаря отпадъците си и тя има гъвкавост в това каква инфраструктура да ползва и каква система да ползва, първото нещо, което се наблюдава в тези общини всъщност е, че те намаляват генерирането на отпадъци. Видяхте го в Капанори, видяхте го и на други места. Те освен това, чрез доброто си разделно събиране от врата на врата, постигат количества от 85% на разделно събиране и след това рециклиране и в крайна сметка остават в случая 50 кг на жител годишно остатъчни, които ако ги умножим по 2 заради това, че горе са 700 кг, ще станат нали 100 кг, но поради гъвкавостта и поради това, че те няма нужда да захранват един инсинератор за изгаряне, те могат и са си поставили цел до 2023 година всъщност да намалят допълнително това, което отива на депо. И това го правят без изгаряне.
И също тук виждате гъвкавостта, която вие имате и възможността за постигане на много по-добри резултати в сравнение с държави, които горят, където вие трябва непрекъснато да съхранват. И за това всъщност Дания 2013 година прие първата си програма, в която така лека по лека казва, че може би е по-добре да рециклираме, отколкото да изгаряме, въпреки че явно консултантите, които идват в България, са на друго мнение. Какво идва от пак комуникацията за оползотворяване на отпадъците? Тя казва още две някои интересни неща. Тези страни, които имат свръхкапацитет на инсталации за изгаряне, като Дания, Германия, Швеция, трябва да прекратят първо да субсидиите за изгаряне, които в повечето случаи са свързани с екологична енергия. Второ, залагане на такси върху изгарянето с цел да се стимулира по-малко да се гори. Мораториум върху нови мощности, те вече имат свръхкапацитет, така или иначе. И постепенно затваряне на инсталации. Това прави де-факто Дания, тъй като те не могат да изпълнят и целите за рециклиране, поради това, че горят. Те бяха една от държавите, които от 2008 година въобще се противопоставяха да има някаква цел за рециклиране, защото не можеха да я постигнат. Който помни тогава преговорите, знае за какво говоря. Страни като България без капацитет да помислят предварително какво се очаква през следващите 20-30 години, колкото е да речем живота на една инсталация, преди да я проектират и да помислят как ще се движат, как ще управляват своите отпадъци. Ако искате да добивате енергия, помислете дали не може да ползвате анаеробно разграждане за биологичните отпадъци, от които да се добиват биогаз, вместо да се хвърляте в изгарянето. Но при всички случаи, публичните средства, които споменах в началото, ще намаляват и в крайна сметка няма да подкрепят изгарянето на отпадъци, включително и кохезионните фондове и Европейската инвестиционна банка. Какво остава в отстатъчните отпадъци на една община като Капанори? 14-15% органични, 15-20% хартия, 15-25% пластмаси. Добре, и какво правим всъщност? Нали, целите са да максимизираме възстановяването на материали, т.е. да изваждаме колкото се може повече материали, да по-малко сметища да използваме, както и последствията от тях, и системата да бъде гъвкава. Какво е гъвкава система? Нещо, което е познато в България, но до някъде, така нареченото механично биологично третиране, което се появява на няколко места из България в регионалните системи. Тук обаче разликата е съществена, докато повечето са направени по начин, които да произвеждат гориво, RDF, т.е. гориво от отпадъци, което с последствие да се гори било то в циментови пещи или в това, което се предлага в София, в топовикация София на новата инсталация. Тук се залага на допълнителното сепариране вътре в инсталацията, допълнителното разделяне, което може да бъде много по-високо от това, което се помага в момента, което се прави в момента. Естествено, втората част – задължителното стабилизиране, което може да има. И ето ви един масов баланс на едно съоръжение за механично и биологично третиране с отделяне, както съм го кръстил на български. В началото имате разделяне на големи и на малки фракции. Малката фракция минава по-бързо през стабилизирането, докато голямите, чрез различни методи на разделяне, сепариране, може да отделите хартия, картон, тук в около 22%, което идва тук, метали. И в крайна сметка, ако на входа, това са числа от София, 410 000 тона, колкото е MBT-то в София всъщност, в края ти ще депонираш 98 и още към 35. Какво прави това? Близо 133 000 тона. Но това е, ако имаш толкова много на входа. Въпросът е, че тази система ти позволява, тя е гъвкава, тъй като това, което в момента се прави на RDF, с малка модификация, може да се, чрез допълнителни сепаратори и допълнителна машинария, всъщност, можеш да извличаш още повече от това, което се прави в момента в София. Т.е. вместо да правиш RDF, ти можеш да извлечеш повече материали. И тук едно нещо, което не ви показах, е всъщност възможността от остатъчната фракция на тези пластмаси, които не могат да се рециклират. Вместо да ги пращаш да се горят, да правиш продукти от тях чрез уплътняване и екструзия.
И сега ще ви покажа след малко как изглежда това. Не знам защо тук се вижда стабилизиране на органичните отпадъци не преди закопаването, а преди депонирането. Всички сте наясно с това. Това са оперативните цели на едно такова съоръжение. Възстановяване на цветни черни метали, възстановяване на полимери, висока стойност, хартия, картон. Уплътняване и пресоване всъщност. Може да правите различни продукти, вместо да отивате и да ги горите. Значи, можем да правиме сакси, може да правиме плочки от тези мрежи рибарски. Ние нямаме рибарски мрежи, но имаме пластмас. Ето виж капаци за шахти за отводняване. Значи, толкова много пробити, изчезнали метални има, но можем с тези остатъчни материали да направим тези неща. Капаци. Тоест, това са неща, които, нали, това не е ракетна наука, не е трудно и изисква много по-малко средства, а и са неща, които са полезни, не е нужно да влагаме скъп материал като метала, например. И ето, какво може да постигне едно съоръжение за механично и биологично третиране с отделяне? Значи, процента на отделяне, който би могъл да се постигне вътре, е близо 75% за хартията, 90% за различните пластмаси, черни и цветни метали близо 95%, с лекота може на този етап 25% поне стъкло, но с допълнителни машинарии вътре може да се постигнат и по-високи неща. И този слайд е тук просто за да покаже в крайна сметка още един път да наблегнем какво колко всъщност хранителни отпадъци остават след едно добро разделно събиране, което от тротуара, но от врата на врата, всъщност не нашите контейнери, които са анонимни. И всъщност показват, че ако имаме и чиста фракция, бихме могли да си ползваме съвсем спокойно MBT-то, да вкарваме чисти фракции и да обработва чисти фракции и да имаме един висококачествен компост, ако имаме добро разделно събиране. Гъвкавостта на едно такова съоръжение предполага също, че вие не сте длъжни всеки път да носите смесени битови отпадъци, тъй като вие може да занесете вече разделно събрани, които да бъдат допълнително досортирани вътре в това съоръжение, тъй като реално погледнато това е напълно възможно. Тоест няма изискване вие да носите смесени битови отпадъци. Какво е предимството? Гъвкав мащаб. Много бързо се реализира от към строеж по принцип, защото не са много сложни технологии. Инвестициите са много по-ниски, отколкото при изгарянето. Значи изгарянето е между 800 и 1200 евро, докато на единица инсталирана мощност, докато при едно такова съоръжение са от порядъка на 200-300. Има и много по-ниски оперативни разходи, това е ясно. Приспособима и много бързо би могла да бъде въведена в експлоатация. И това е нещото всъщност, което би могло да ви помогне в крайна да третирате отпадъците си, които така и така вашата система за разделно събиране не е успяла да отдели. Но това е решението, което е много по-гъвкаво, отколкото ако мислите, че ще можем да горим и ще ги пращаме някъде да се горят. Благодаря много, надявам се, съм бил сравнително кратък и ясен.